Здравейте! Днес искам да направя едно видео за заточването на една фризьорска ножица. Трябваше ми няколко години, за да натрупам достатъчно опит и смелост, за да направя това видео, защото за разлика от обикновените фризьорски ножици, тази е професионална ножичка. Цената е около $135 в Амазон в момента. Принадлежи на дъщеря ми, която има фризьорски салон и която работи с доста по-скъпи ножици. Тая ножичка, тя е един вид и е отписала, но аз казах защо да не я пробвам да я възстановя, защото по мое мнение притежавам една много добра система, точилна система. Руската система Профил, или както е известна в щатите с наименованието TS-Proof, модела е K03, и да покажа, че тази точилна система може да заточва и ножици. Ножичката е Centrix модел R575. Тази е тайландско производство. Преди да се започне работа, тя е разглобяема, преди да се разглоби, трябва да се установят няколко неща относно състоянието на ножицата. А тя е как е нейното външно състояние, изкривявания и други работи. Друго, гледа се дали се затваря добре ножицата в горния край. Ако евентуално има такъв просвет при затваряне, трябва да се извърши коригиране чрез изкривяване на рамото на ножицата. Дали е налична тази така наречена отбивачка. Тя също се допълнително може да се сложи, ако липсва. Другото, което трябва да се проби преди да се разглоби, е лекотата, с която ножицата ще работи. Ако се пренатегне болчо за затягане, става много трудно. По-трудно омаря се ръката на този, който работи с нея. Значи при това положение ние виждаме, че ножицата при затворено положение от само себе си остава около 1 см разстояние. Ще гледам да я възстановим при същата стойност на това натягане. Ако пък се остави прекалено голям луфт, това би следвало само да опира до тук и по същия начин ще се натоварва пък този, който работи с ножицата, за да натиска с тази част на палеца, ножицата навътре, за да съществува достатъчно триене. Като най-общо ние може да направим едно първоначално преминаване с ноката на режещите ръбове. Ето, примерно в тази част на острието аз усещам едно задържане, едни леки вглъбнатинки, които са образувани. Възможно е да е само нещо от процеса на работа. Ето, в тази част се намират. Ще ги видим на микроскопа. Прави се проверка с много тънка хартия, суха и влажна, и тогава се вижда къде ножица не работи. Да направим тая проверка. Ето в края има едно сдъвкване. Ето точно там, където се усещаше вглъбнатинките, спира да работи. Да пробваме и с мокра салфетка. Да. Вижда се, че не работи правилно. Прегледаме и на микроскопа. Караме към върха.
Ето, за това явно съм усетил. Ето, вижда се нащърбяване на самия режещ ръб. Как ще закрепим ножица на точилната система? Фирмата е разработила един уред, който се казва малка масичка. Тя се закрепва ето така на точилната система и има две лапи. Две малки лапички, които едната е по-широка, а другата е по-тясна. В случая ще използвам по-тясната лапичка, като я поставя в средата на точилната система, защото ножицата е малка и лека. За ножица като тази бих използвал тази двойна лапичка за закрепване с по-широка. Но едно нещо, което аз ще направя и което не съм го виждал на друго място в YouTube или при използване на този тип съоръжение, това е да обърна съоръжението обратно. Преди да се постави, в смисъл ето така, при това положение, ще обърна това съоръжение обратно. Не съм го виждал и в производителя. И ще ви обясня защо. Така, масичката е закрепена на обратно и, както казахме, ъгълът е 57-58 градуса на заточване на точилната система. Значи предварително на тази масичка ще й дадем един допълнителен ъгъл, предварително, който ще бъде от порядъка на 44-45 в обратна посока, ето така. Да го оставим 44. Ориентировъчно. Какви са предимствата на това закрепване на масичката? Когато закрепим ножицата на самата масичка в този вид, нейният режещ ръб идва срещу нас. Вече ние работим в една позната среда, която не е позната от ножовите. Работим срещу ножа, увеличаването на ъгъла става в тази посока и се увеличава, а не намаляване. Защото ако беше в нормалното положение, ножът ще да бъде при това положение. И след работа с единия камък, ние трябваше да намаляваме ъгъла, вместо да го увеличаваме, както сме свикнали от ножовите. Но преди да я закрепим, на нас ни предстои да обработим плоската страна на тия две части. За обработване на плоската страна на ножицата ще използвам един много добър камък, така наречения Black Arkansas. Както виждате, тук е написано Surgical Black Arkansas. В описанието на камъка се казва, че е предназначен за заточване на хирургически инструменти, като скалпели и други. Естествен камък, американско производство. В България е известен като Белгия. Ще работим с вода. Плоската страна на ножицата се обработва на плоския камък последния начин. Притискай се с 3 пръста в тази част. Надолу натискаме, нагоре леко. Надолу натискаме, нагоре леко. Надолу натискаме, нагоре леко. Гледаме да е обхваната цялата ножица от камъка. Сега, колко движения ще бъдат необходими, не бих дал някакъв конкретен отговор, колкото толкова. Трябва работа да е свършена. Да се устранят неравностите, целият режещ ръб да бъде обработен
Сега ще започнем и с другата част на ножицата. Ето е другата част. Да го натискаме нагоре леко. Като гледаме цялата тази част да бъде обработена. Да проверим състоянието на плоската страна на режещия ръб, след като сме спрели работа с камъка. Започваме пак от центъра на ножицата към периферията и точно на това място се вижда много ясно следите от нащърбяването. Този ръб слиза леко надолу. Това означава, че имаме едно вдлъбване, което трябва да се доработи. И по-нататък камъка изглежда, ето тук има още едно нащърбяване, което трябва да се отстрани. До края на ножицата изглежда горе-долу добре. Да видим и другата страна на ножицата. Пак от центъра към периферията. Ето тук е съответното нащърбяване, но при тази част е почти взето. Самата неравност ще се отстрани при обработване на другата повърхност от другата страна на ножицата, която е поставена на точилната система. За сега ще поработим още малко с плоския камък. Така, приключихме работа с плоската страна на ножицата. Закрепил съм ножица на точилната система. Както се вижда, ръба вече е насочен срещу нас. Предстои ми да определя ъгъла, на който е заточена ножицата и да заточим. Плана ми е следния. Ще работя с 3 камъка. Един е с грид 1000, другия е 3000 и ще завърша с черен арканзас с грид 8000. Обикновено се започва при ножовите с камък 80, 120, 240, но в случая тези композитни камъни са доста агресивни. И макар че тук е записано 1000, камъка отнема много, изтържи доста и съм сигурен, че ще свърши работа. По-скоро не съм сигурен дали съответства на грид 1000 или т.е. дали съответства на грид 3000. Ще завърша с последния камък, в който съм убеден, че е хубав. Това е черен арканзас, 8000 грид и след това ще приложим кожа за полиране на режещия ръб. Може и да съкратя тази част от видеото. Ще се включа, когато завършим работа с последния камък. Приключихме работа с последния камък и сега ще лъснем режещия ръб с кожа, малко шлайф паста върху кожата и в обратна посока на режещия ръб. Ето така. Смятам, че е готова. И да я изпитаме. Така, ножицата сме я сглобили. Като сме поставили горе-долу на същото натягане да е. Тази тънка салфетка, половината е суха, половината е мокра. И да видим. Сухата част я режем много добре. А да видим влажната. По същия начин.
Още една проба върху коса. Тази коса е любезно предоставена от моята дъщеря, за да си пробвам заточването на ножиците. И я да видим. Ето. Перфект. Аз съм доволен. Остана и тя да остане доволна. На това видео давам моята искрена и честна оценка за това как работи ножицата, която Румен ми е наточил. Както виждате, тя реже просто безупречно, без въобще да превива косата или да натиска косама да излиза извън ножицата, както по принцип срещаме при много други ножици след уж професионално наточване. Ножицата реже перфектно както на мокра, така и на суха коса, което е изключително важно за мен, тъй като аз съм фризьор, който прави много сухи пострижки. И ако една ножица не е наточена достатъчно добре, то тя тогава предизвиква дискомфорт в китката, когато се използва особено при сухо постригване.